Целувки, привет на всички. Днеска 30. Още един ден свършва юли и започват бурите. Пазете се. Не се знае къде и какво ще стане. Предупредих да не палите огън и да внимавате. Правете си буркани на есен. Всичко, което може, замразявайте в фризерите. А другите неща, които трябва да се сваряват с газ, с огън, ги оставете на есен, когато се разхлади. Без това всичките буркани от тази горещина ще станат на бомбаж. Внимавайте, приятели, предупреждавам ви, идват големи бури, на места ще паднат големи градушки. Прибирайте си всичко, което може вятъра да го издуха от веранди, от тераси, от дворови и най-вече са пазете децата. Довиждане, дядо Стевчо.